Ciò sfiri una chitarra? Dai! Sto clip da vikači, заминавам на море, не знам, са 7-10 ден колкото. И искам да кажа, че през този период няма да има клипове, няма да има никаква активност в YouTube канала, така че се мога да погледнете, че всички там всички 95 клипа. Ако искате да видите друго, дайте ни голям лайк за още такива клипове. Знам много песни, така че не е проблем всеки път да свиря или каквото още това да правя. И да! Тези, които са скоро в канала, абонирайте се, гледайте стари клипове, защото един снимам вече много, почти 195 мисля, че са. И харесвайте и коментирайте, каквото искате, правете, не мога задължено все пак. Аз бях Чока Парляка. Чао! Аз бях Чока Парляка. Чао! Чока Парляка. Чао! Как е положението тук, хора? Добре ли сте в този момент? Питам ви аз сега, няма ли кой да стои до мен? Няма ли кой да се обади? Няма ли кой да ме потърси?